На 12 май ще се проведат избори за народни представители. За да гласувате, проверете вашето име, постоянен адрес, номера и адреса на избирателната ви секция. Списъците вече са на публични места, както и на интернет страниците на общините и ГРАО. За да проверите данните си, въведете трите си имена и единен граждански номер на телефон 0800 14 726 или изпратете СМС на номер 18429 с текст вашето ЕГН. Безплатно за цялата страна. Ако не намерите името си или откриете грешки, обърнете се към кмета на общината. Молбата за дописване или вписване в списъците се подава до 10 май. След това то се извършва от секционните избирателни комисии в изборния ден. Ако гласувате по настоящ адрес, подайте заявление до кмета на общината срок 27 април. Възползвайте се от своето право, гласувайте.